Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. За какво ще поговорим днес? Ще поговорим за раждането на близнаци и някои съвети за първите дни в къща. Ще спра вниманието ви на следните няколко момента. На първо място, някои важни съвети за отглеждането на близнаците и по-специално през първите дни. След това ще поговорим за това какво може да се пренебрегне от програмата на новородените, когато те са две. И накрая ще завърши с това как да се подготвим за кърменето на близнаци. И така. В света на около 3 от всеки 100 бременни жени се полага да родят близнаци. Сигурно и вие ще бъдете една от тях. Разбира се, много двойки, които очакват близнаци, считат, че това е изключително голяма радост. Това е точно така. Заедно с това, имайте предвид, че ви очакват и малко повече ангажименти. Това е режим на оцеляване, твърдят някои от вас, защото трябва да съберете всичките си възможности и усилия, за да преодолеете някои малки затруднения, особено през първите дни след раждането на децата. Някои основни моменти, на които е хубаво да имате, за които е хубаво да имате представа, на които да обърнете внимание. Най-важното е да си създадете график. Липсата на график означава, че няма да имате никакво свободно време и никакво време за почивка. Достатъчно трудно е да се отглежда едно бебе, но когато имате две новородени, нещата наистина трябва да бъдат проконтролирани, да бъдат под график, иначе се трупа умората, която имате. Трябва да се постараете децата ви да имат същия брой хранене, същото време за спане, същото време през което да ги обгрижвате. В противен случай може да се окаже, че 24 часа в денонощието се грижите за вашите деца и няма да имате никакво време за сън. Как може да се постигне това? Разбира се, ние като педиатри много често съветваме да се отреагира винаги при нуждите на детето, защото едва ли не първите 3 месеца след раждането са последните 3 месеца на бременността и за да бъде спокойно детето ви, вие трябва винаги да сте на среща, да може да го гушкате, да го милвате. При близнаците обаче нещата са малко по-особени. Обикновено децата близнаци се различават така, както се различават братята и сестрите от едно семейство. Добре е да се постараете обаче детето, което е малко по-будно, малко по-активно, да води графика в семейството и другото, което е по-спокойно, да се води по него, така че винаги да имат еднакъв режим на хранене, сън. Добре е още след раждането да сте си взели едно легло за двете деца. Не е необходимо да се снабдявате с две легла. Децата първоначално биха могли да спят в него, като ги поставяте легнали за сън на гръб. Тук е момента да обърна внимание на някои важни моменти, свързани с безопасността на детето, не на децата ви. Както казах, лягането по гръб е тенденция, която е важна за целия западен свят. Това е важно и за нас. Добре е да го имате предвид, защото слагането на детето по гръб по време на сън намалява риска за синдрома на внезапната смърт при кърмачетата. Никога не разтъсвайте силно бебетата, въпреки че понякога ще бъдете много емоционални и много уморени. Новородените бебета имат много слаби мускули на врата, които не са в състояние да поддържат главичката. Ако разтърсвате бебетата, може да причините нараняване на мозъка, което да забави нормалното развитие на децата. Говорейки за това, че е достатъчно да купите едно легло, първоначално за вашите деца, е добре да изберете легло с решетки с малко разстояние между летвите, през които не може да се провре главата на детето. Махнете всякакви стърчащи летви,
Матрака трябва да бъде плътно прилепнал до стените на кошарата, като разстоянието помежду не бива да бъде повече от 2 пръста. Отстранете всички кабели и въженца, които висят или могат да се увият около врата на децата. Поставете леглото далече от електрически кабели, завеси и предета. Висящите играчки над кошарата на децата също трябва да се държат извън техния обсек. Заедно с това винаги пробвайте водата тогава, когато започвате къпането на децата, защото понякога тя може да бъде твърде гореща или твърде студена. Това са някои моменти, които касаят безопасността на децата ви по време на сън. Можете да преминете към ползването на две легла или две кошарки, когато близнаците ви започнат да се търкалят, блъскат се един в друг или се събуждат един друг. Имайте предвид, че едно легло първоначално е достатъчно, но още след раждането на децата е добре да се снабдите с две седалки за кола, с двойна количка, тъй като това също осигурява сигурност и безопасност на децата ви. Понякога или по-често децата-близнаци се раждат преждевременно. Това означава, че е възможно едното или двете да имат малко повече проблеми с дишането, особено първите дни, седмици, месеци след раждането. Точно заради това е хубаво да наблюдавате подобни нарушения от страна на децата ви. По-дълги паузи в дишането, по-тежко дишане, свиркащо, звучно дишане са моменти, на които трябва да обърнете внимание след раждането. И ако имате подобни наблюдения за влошаването на дишането на някои от децата, е добре да се обърнете към лекар. Другият важен момент е, че новородените близнаци обикновено споделят всичко, включително и микробите. Тук е момента да обърна внимание на това, че подходите са два в случаите, когато някой от дечицата ви е болно. Бихте могли още при първите симптоми на инфекция да разделите близнаците. Едното да бъде в едната стая, другото да бъде в другата стая. Другият подход обаче е да очаквате, че и двете деца ще се заразят. И двете деца ще боледуват. Тоест да не ги отделяте едно от друго. Защо този подход също е възможен? Защото обичайно последните дни преди началото на инфекцията и първите дни от началото на инфекцията, децата ви са най-заразоопасни, т.е. риска да се зарази едното от другото дете е много голям. Така че въпрос на ваш избор е, дали бихте предпочели децата ви да боледуват едновременно или едно след друго. Пак казвам, че това е въпрос на личен избор, дали да ги отделите децата или да ги оставите в една и съща кошарка, но имайте предвид, че шанса да се заразят е едно от друго е голям. Имайте предвид също, че след раждането децата, които виждате, са много подобни, но заедно с това те са и много различни. Детските психолози и специалистите по детско развитие съветват още след раждането децата да бъдат различавани и да не бъдат сравнявани едно с друго. Всяко от вашите деца има своите силни страни и е хубаво още след раждането да се съсредоточите върху силните страни на децата си. Не да ги сравнявате за това, че ето едното дете е твърде будно, а пък другото дете е твърде заспало, че постиженията на едното дете са повече, отколкото постиженията на другото дете. А да се съсредоточите върху това, че едното ви създава повече емоции по един начин, а другото ви създава повече хубави емоции по друг начин. Имайте предвид, че е хубаво още преди раждането да сте се снабдили с по два броя от всяко нещо, което купувате. Ще видите, че след раждането на децата този момент е много важен, защото осигурява много спокойствие. Дава ви възможност както да обличате децата, така и да си служите с различни шишета или дрехи, памперси едновременно и за двете деца.
Разбира се, това е много обременяващо финансово, но във всеки един случай е един добър подход. Имайте предвид, че възпитанието и отглеждането на децата във времето ще става все по-лесно и по-лесно, но първите дни с децата могат да бъдат изключително объркващи и да доведат до много умора. Възможно е буквално да нямате спомен от първите няколко седмици до месеца, защото времето, прекарано с тях, може да е много объркващо. Точно заради това графика, за който говорихме, е хубаво да имате възможност да направите още след раждането на децата. Планирането на купуването на добра съновимялна машина също е добър подход, защото очаквайте голямо количество съдове и шишета, които не трябва да ги миете. А всяко едно средство, което ви спестява усилие, е добро дошло. Заедно с това въоръжете се и с търпение по отношение на роднините и познатите, които ще имате, тъй като раждането и отглеждането на близнаци е едно чрезвичайно събитие. Много често очаквате те да ви се обаждат, да искат да ви посещават, да виждат децата, да ви помагат. Разбира се, всяка помощ е добре дошла, както при отглеждането на едно дете, така и при отглеждането на две деца. Имайте предвид обаче, че външните хора е възможно да допринесат за хаоса и суматохата при отглеждането на децата още повече. Точно заради това е добре да се постараете вие да бъдете водещия човек в отглеждането на децата и вие да фиксирате определените ангажименти, които да разпределяте на хората, които искат да ви помагат, но според изградения от ваш график, а да не допускате външни хора да управляват отглеждането на децата. Нерядко децата, които са близнаци, се раждат преждевременно, както казах, и вие като майка имате нужда от повече време да се възстановите, защото нерядко преждевременното раждане и раждането на близнаци се случва с секцио, т.е. с цезарово сечение. В тази ситуация помощта на съпруга ви е изключително важна. Възможно е дори първите дни и седмица-две след раждането той да бъде водещата личност при отглеждането на децата. Разбира се, това е много важно за вашето възстановяване. Заедно с това е възможно емоциите, които ви връхлитат след раждането, да бъдат още повече, защото усещането за това, че не се справяте вие, а вашия партньор се справя много по-добре, са много изразени. Приемете, че това е нещо нормално и че след като вашия партньор или съпруг тръгне на работа, вие ще имате всички ангажименти по отглеждането на вашите деца и вие ще бъдете този човек, който ще изгражда графика на децата. Много важно е да имате предвид, че работата в екип е свързана с успех. Разбира се, всички ще ви питат как се справяте с близнаци, и много от вашите познати и приятели ще ви дават съвети за отглеждането на близнаци, въпреки че вероятно няма да имат никакъв опит. Вероятно, большинството от тях ще имат опит с отглеждането на деца с малка разлика. Тоест, деца, които са родени в интервал по-малко 2 години. Но отглеждането на подобни деца е много по-различно, отколкото отглеждането на близнаци, които изискват вашето съсредоточено внимание 24 часа в денонощието. Ако искате да можете да обръщате внимание на вашия партньор или съпруга, това е изключително важно и в подобни моменти е добре да планирате и излизането с него тогава, когато децата са вече родени. Как може да се случи това? Ако сте успели да направите график за храненето, отглеждането, съня на децата, тяхната баня, бихте могли веднага след подобна суматоха, примерно храненето на децата, да ги оставите на някой, който може да ги гледа за кратко време и да обръщате внимание на своя партньор или съпруг и дори да излизате на чист въздух заедно с него. Защото подобно време е изключително важно за това да създавате екипа и да обръщате внимание един на друг. Какво друго е важно? Повечето майки на близнаци ще имат нужда наистина от изключително много
помощ, но имайте предвид, че обикновено тази помощ е през първите 3 до 4 седмици след раждането на близнаците. След този период вашите близнаци няма да бъдат особено голяма новост за близки приятели и роднини и помощта, на която са били готови първите дни и седмици след раждането, ще намалее съществено. Така че точно поради тази причина графика е изключително важен. Можете да въведете заедно с това и определени диаграми, веднага след като се върнете в дома. На тези диаграми или таблици можете да отбелязвате всяко нещо, което сте направили с едното или с двете деца. За тази цел се старайте да правите всичко заедно. Отново това припомням. На тази табличка отбелязвате кога сте нахранили децата, кога сте сменили таблиците, кога са спали, от колко до колко часа, защото емоциите, които имате и умората, която се трупа, правят така, че да забравяте всичките тези неща. Някои родители на близнаци заедно с това споделят, че още след раждането оставят гривничките, които имат техните близнаци от раждането в отделението за новородени деца. Още някои малки неща, за които вероятно няма много да говорите, емоциите, за които споменах, имайте предвид, че ще ви връхлетят сигурно с много силна интензивност, а именно депресията, която е характерна за след раждането на децата, умората, която се трупа, са изключително изразени при раждането на близнаци. Разбира се, някои родители избират подхода винаги да реагират на нуждите на детето, когато децата плачат, когато имат нужда от сън, когато имат нужда от хранене, да се съобразяват с режима на всяко едно от децата. Но, както казах, това е подход, при който се трупа повече умора. По-добрият подход според повечето родители на близнаци е да се стараете да правите нещата едновременно. Тоест, ако едното дете се разплаче или показва симптоми на глад, а другото дете спи, бихте могли да събудите и второто дете и да нахраните и двете деца едновременно. В противен случай е възможно, след като сте нахранили едното дете и то вече е спокойно и готово за сън, да се събуди другото дете и цялата процедура да започнете от начало. Така че старайте се да събуждате и второто дете, когато първото дете има нужда от вашата близост. Кои са другите моменти, които трябва да спазвате, хубаво да спазвате и за които може би ще имате малко информация? Добре е да създадете график на посетителите и да се придържате към този график. Както казах, много хора ще искат да ви видят, да видят децата ви, но е хубаво вие предварително да се оговорите за тези срещи, защото не винаги посещенията на външни хора са добре дошли в сложния график, който имате. Много често очаквайте, че ще има много голямо внимание от страна на близките и роднините ви, както вече споменахме. Избягвайте обаче помощта им 24 часа в денонощието, защото това може да усложни вашия график. И така, втората част на презентацията е във връзка с това, какво може да се пренебрегне от програмата на новороденото. Много неща могат да бъдат пренебрегнати от програмата на новороденото, когато то е едно, когато децата ви са две. А именно, бихте могли да не къпите всеки ден и двете си деца. Бихте могли да прескачате ден, дори два, дори три, ако това се налага и ако това ще спести малко усилия от ваша страна. Добре е, както каза, да кърпите децата си по едно и също време. Бихте могли обаче да не сменяте памперсите при всяко хранене на децата, ако те не са чак толкова пълни. Какво друго може да пренебрегнете? Можете да пренебрегнете ежедневните, ежечасните разходки навън от дома. Можете да си осигурите повече време в деня, в семейството и в къщата, и в апартамента, ако това ви дава малко повече спокойствие и ви осигурява повече време за почивка. По какъв начин можете да се подготвите за кърменето на близнаци? Това е третата част, на която иска да обърна внимание. Вие като майка можете да кърмите близнаци частично или изцяло,
С тази цел да е добре да направите план за кърменето. Информирайте се за кърменето на близнаци, четете информация предварително преди раждането на бебетата и бъдете подготвени за трудности, които могат да възникнат. В началото на кърменето можете да кърмите здравите доносени близнаци при първите признаци на глад, което е обикновено някъде в рамките на 30 до 60 минути след раждането. Това е желана цел, разбира се, че тя не е винаги възможна. Но имайте предвид, че е добре да започнете да кърмите децата час по-скоро след раждането. Признаците на глад включват търсене на гърда, въртене на главичка, сокателно движение с устичка, доближаване на ръчичките към устичката. Ако сте заедно с бебетата в една стая, което обикновено се случва след 2-3 дена след раждането, е хубаво да кърмите бебетата възможно по-често, поне 8 до 12 пъти за 24 часа. Разбира се, както казах, е добре да будите и двете бебета по едно и също време, за да си създадете някакъв режим. Кърменето на близнаците заедно се нарича едновременно кърмене или тандемно кърмене. Заедно с това обаче много от вас няма да бъдат готови да кърмите едновременно бебетата през първите няколко дни или седмици след раждането. Поне едното бебе трябва да е в състояние да засуква лесно и да суче ефективно преди да се пристъпи към едновременното кърмене. Нормално е единият от близнаците да суче по-добре от другия. Те са две отделни различни същества и се съзряват по различен начин. Изсеждането на кърма е изключително важно за установяването и поддържането на необходимото количество кърма, когато единия или и двете близначета все още не могат да сучат ефективно. Трябва да изпразвате напълно гърдите си и да стимулирате лактацията по този начин. Как да се справите с трудното начало? Много често кърменето започва трудно поради по-ранното раждане на децата или други осложнения, свързани с бременността и раждането. Да се справите с лошия старт веднъж след като поне едно от бебетата е в състояние да поеме правилно гърдата и да суче ефективно, е необходимо да кърмите това бебе непрекъснато или повече от 10 пъти за 24 часа няколко дни. Това се нарича още baby moon. Ако е необходимо по-голямо количество мляко, отколкото вие може да осигурите в момента, приспособленията за дохранване на гърда, за които има клип в сайта Dechko.bg, позволяват едно или и двете бебета да получат допълнително калории, докато сучат. Обикновено не е необходимо да се дохранва на всяко хранене. Памперсите и наддаването могат да покажат отколко дохранвания имат нужда бебетата. След като кърмата се увеличи, добавката, която предлагате, се намалява постепенно, докато напълно отпадне. Докато не започнат да сучат добре бебетата ви директно от гърдата, предлагайте на всяко бебе гърда за 5 до 15 минути на всяко кърмене, за да се упражняват те в сукането и дохранването на гърда. След това вие или някой друг може да дохранва бебетата с изцедена кърма или с адаптирано мляко. Определени начини за дохранване влияят по-малко на кърменето от останалите. Така, например, е добре, след като сте накърмили бебетата, 5 до 10 минути да изцеждате и двете си гърди, като всъщност това изцеждане може да бъде на сухо, т.е. да не капва никаква капчица кърма. През това време ваш човек, който ви помага, би могъл да предлага шише с биберон от вече изцедена кърма или адаптирано мляко на бебетата. Изцеждате гърдите си с възможно най-добрата помпа, която може да си осигурите или позволите. Двойна болнична или електрическа, двойна електрическа, единична електрическа или ръчна. Продължавайте да изцеждате гърдите си, докато всички бебета не започнат да сучат добре. Постепенно може да намалите сесиите на изцеждане с подобряване на уменията на бебетата да сучат. Може да ви отнеме доста време, но повечето близнаци могат да започнат да сучат ефективно, когато вие като майка им позволявате да се упражняват да сучат и оставате спокойна, но не се отказвате да предлагате системно гърдата на всяко хранене преди да дохранвате. Добре е още при раждането на бебетата си да се свържете с консултант по кърмене.
Когато кърменето се развива нормално, очаквайте за 24 часа всеки от близнаците да случи 8 до 12 пъти. След 5-6 ден да има 6 мокри памперса с 6 мокри пелени със светло-жълта урина. Да има между 3 и повече накани памперси със светло-жълти кашеви изхождания и да надава повече от 15 грама на ден. Може да е добре да си записвате, както казах, в табличка, например, всяко хранение на бебетата, броя на памперсите, докато не започнат и двете бебета да надават стабилно. Между раждането и 6-я месец бебетата преминават през така наречените скокове в растежа, когато те искат да случат по-начесто, по около 12 пъти за 24 часа. Най-добрият начин да се справите с скок в растежа е да продължите да отговаряте на всеки път, когато бебетата проявят желание да сучат и да им предлагате гърда. Това означава доста по-голям брой кърмения за 24 часа. Тези скокове в растежа обаче обикновено продължават няколко дни. Как да организирате храненията? Почти всеки план за кърмене от гърда на двете бебета върши работа, докато се съобразява и с индивидуалните желания за хранене на бебетата. Необходимо е да имате между 8 и 12 броя кърмения в рамките на 24 часа и съществуват три основни варианта за смяна на гърдите. Предлагайте на всяко бебе и двете гърди на всяко хранене. Когато се използва тази схема, то тя обикновено е само първите няколко седмици след раждането. Определете на всяко бебе по една гърда за 24 часа, като ги завъртете на всеки 24 часа след този интензивен период на кърмене. Определете на всяко бебе по една гърда за целия период на кърменето. Това са все различни подходи, по които вие може да се водите. Разбира се, ако едното бебе случи много активно, а другото бебе е по-отпуснато, може би ще е добре да сменете гърдите или при всяко кърмене или на 24 часа. Едновременното кърмене или кърменето на двете бебета по едно и също време спестява време. Ако поне едно от бебетата е в състояние лесно да поема гърдата и да суче добре от нея. Няма нужда да се бърза да се преминава на едновременно кърмене, докато вие и бебетата си още не сте готови. Възглавници могат да се превърнат в допълнителни ръце, когато кърмите едновременно, затова опитвайте различните размери възглавници във вашия скут, за гърба, под ръцете, за да може да се чувствате комфортно. Избягвайте възглавници, които са направени за кърменето само на едно бебе. Трите най-често използвани пози за едновременно кърмене на близнаци са двойната люлка, двойната футболна поза и успоредна поза, която е комбинация между люлка и футболна поза. Трудно е дискретно да кърмите в обществото, така че бихте могли да избягвате кърменето навън. Как да подобрите процеса на кърменето на новородените близнаци? Повечето проблеми с кърменето са свързани с погрешно управление на процеса на кърмене. Бебе, което не поема добре гърдата или бебе, което не може да суче ефективно и да получи достатъчно кърма от гърдата. Когато и бебета имат проблеми с кърменето, често той може да е един и същ, но е възможно и да са различни. Това може да е много объркващо за вас. Ако някоя от бебетата няма достатъчно изхождания, напишкани памперси, не надава достатъчно или кърменето разранява зърната, най-вероятно това бебе не суче ефективно. Повечето проблеми при кърмене могат да бъдат разрешени. Бързо подобряване на ситуацията е възможно, ако потърсите помощ, колкото се може по-бързо от консултант по кърмене. Много малко майки имат физически проблеми и невъзможност да произвеждат достатъчно кърма. Може да се използват билки или лекарства за увеличаване на кърмата, наред с честото изпразване на гърдите. Смесеното хранене е добър избор, когато производството на кърма е недостатъчно. Майките на близнаци по-често са потърпевши от запушени канали. Когато това доведе до невъзможност за изпразване на гърдата в тази част, може да получите мастит. Затова, ако усетите, че гърдите ви са много напрегнати, имате температура, има участък от гърдата, който е зачервен и топъл, е добре час по-скоро да търсите помощ от лекар или от консултант по кърмене. Ако решите обаче да отбиете децата си, хубаво е да изчакате поне първите 4 до 8 седмици. Обмислете този въпрос, посъветвайте се с
консултанти по кърмене, особено ако имате повече проблеми при кърменето. И ако решите в края на краища да отбиете бебетата, продължавайте да ги прегръщате, да имате контакт кожа до кожа с тях. Убедете се на консултант по кърмене или на медицинско лице, винаги, когато имате нужда от съвет при кърмене, преди той да се е превърнал в проблем. Това бяха важните моменти, на които исках да спра вниманието ви във връзка с отглеждането на близнаци и по-специално на първите дни с тях. А сега ще обърна внимание на няколко от вашите въпроси. Първият въпрос е на Иванка Гранчарова от Русе и тя пита кога да започне кърменето на близнаци след тяхното раждане. Благодаря, Иванка, за вашия въпрос. Както споменах по време на лекцията, е добре да започнете да кърмите вашите близнаци час по-скоро след раждането. Много често в родилните отделения близнаците ще ви бъдат дадени един по един, т.е. първо ще ви бъде дадено едното детенце и след като свикнете с кърменето му след 2-3 дена, ще ви бъде дадено другото детенце. Хубаво е да имате готовност да предложите гърда, възможно най-бързо след раждането, ако ви се така предостави такава възможност още първите 30 до 60 минути, но реалистично погледнато това е трудно постижимо. Във всеки един случай бихте могли още след раждането в рамките на първите няколко часа да започнете изцеждането на гърдите си на всеки 2 до 3 часа, защото изцеждането на гърдите и тяхната стимулация дава възможност за по-бързо слизане на кърмата. Имайте предвид, че първите часове и дни след раждането сигурно ще чувствате гърдите си много празни, въпреки това обаче е добре да ги изцеждате на сухо, т.е. независимо, че не капва нито една капчица гърда. Както казах, на всеки 2 до 3 часа денем и нощем. По този начин изцеждането на кърмата води до увеличаване във времето на нейното количество, до по-бързото излизане, т.е. до по-бързото увеличаване и капчиците, които отделяте при всяко едно изцеждане, могат да бъдат дадени на вашите близнаци. Вторият въпрос, на който искам да обърна внимание, е този на Людмила Ангелова от Хасково. Людмила Ангелова пита за това, кои са нещата от програмата на новороденото бебе, които могат да бъдат пренебрегнати. Благодаря, Людмила, за този въпрос. Споменах и по време на лекцията си днес, че бебетата, които са близнаци след раждането, биха могли да не бъдат къпани чак толкова интензивно всеки ден. Има някои западни страни, сигурно знаете, в които дори нормално новородените бебета се къпят през няколко дена, тъй като те не се замърсяват чак толкова много. Заедно с това, по-рядкото къпане допринася за това децата да свикнат по-бързо с бактериите, които са характерни за семейството, да се здобият с битов имунитет, така наречения битов имунитет. Така че бихте могли децата да не ги къпете всеки ден и да не се съсредоточвате върху тяхната хигиена толкова интензивно. Бихте могли заедно с това да не сменете памперсите при всяко кърмене, ако те не са замърсени с акото на бебетата. Бихте могли заедно с това да не извеждате децата толкова често и интензивно, както бихме препоръчали при децата, които са едно детенце в семейството. Това бяха нещата, на които исках да спра вашето внимание по време на днешната лекция. Надявам се, че е имало някои важни моменти във връзка с отглеждането на близнаците първите дни. Надявам се, че ще успеете да намерите някакво свободно време през първите дни от оглеждането на близнаците ви, през което да успеете да се починете, защото емоциите и умората са изключително интензивни. Съветвам ви отново да се постараете да направите график, в който да включите двете деца, т.е. да ги обгрижвате едновременно, защото това спестява повече време и осигурява повече време за почивка. Дано да успеете. Пожелавам ви всичко най-хубаво и да успеете да се наслаждавате на двете си прекрасни деца. Всичко добро и до нови срещи!